Питаме младите дали ще гласуват. Част 5. Имаш пред себе си кандидат за парламент, мога да ме питаш каквото и да е. Ти какво искаш да промениш? Да смениме главния прокурор, за да започне да ни работи съдебната система. Дали си сигурен, че това, което обясняваш, че би направил, ще го направиш? Едното нещо, което аз обещавам, всеки ден ще комуникирам много прозрачно какво се случва вътре. Другата гледна точка, нещата, които изискат мнозинство, аз си давам думата още от сега, че има един пакет от антикорупционни мерки, за които ще натисна копчето гласувам за. Как мислите да се справим с цените на гориво? Имахме много сходна ситуация след като Русия нападна Украйна. Тогава постигнахме две неща. Едното, да сложим таван на цените за тока за бизнес. Конкретно за горивата, по времето след началото на войната се връщаха 25 стотинки за литъра всеки път като си зареждаш. Има ли вариант за връщане на лева? Ако в момента тръгнем да правим реформи, които да върнат лева, може много да си усъкатим икономиката. И това мисля, че ще ни се отрази още по-зле на инфлацията. Какво те мотивира тебе да станеш кандидат? Опортюнисти с не много честни политически амбиции се опитват да се набутат в момента и да ни върнат на старото, да режим. И не съм окей с това. Искам да направя каквото мога от себе си. И за да не забравиш да гласуваш, добави си го в календара.